Значи какво направихме? Въведохме 4 главни дейности, основи, етаж 1, етаж 2, покрив. Въведохме 4 поддейности на основи със съответната продължителност 2, 4, 4 и 0,5. И сега 0,5, имайте предвид, има значение дали е точка или запетая, в смисъл той проект ще ви каже, ако не ви приеме единия символ, пробвайте с другия. Може да ви трябва запетая при вас, да не е точка. Точка. Така, и сега, това, което виждаме е, че основите всъщност са с обща продължителност от 4 дни. И това е защото той хваща дейността, която е с най-голяма продължителност, в случая куфраж и бетон са с една и съща продължителност. И казва, и целите основи са общо 4, просто поради факта, че всички дейности стартират по едно и също време. След малко ще ги навържем да се случват една след друга и ще видите как съответно свързани помежду си имат нали, съвсем друг значение. Обща продължителност на основите ще е друга. Малко под дейности ще сложим към етаж 1. По същия начин вмъквате 3 празни реда, както прецените, както ви е удобно, така ги вмъкнете. Аз лично натискам инсърт от клавиатурата. Пак напомням. И започвам да описвам различни под дейности към етаж 1. И първата под дейност ще бъде зидария. Колони. Итерия, колони. И пак ще бъде арматура. Трябват ми още малко място. Куфраж и бетон. Съответно, продължителност, която ще знам, ще бъде 10 дена. Тук не знам. 4 дена, 4, 4 и бетона е отново половин ден. Нещо такова да получите. Лидария, колони, арматура, куфраж, бетон. И сега, би трябвало да взема всичките тези дейности, да ги копирам и да ги пейсна на етаж 2, защото логично е те да се повтарят. И това ще го направим сега без проблем. Но искам да ви обърна внимание, че в реалния живот не го правете, дето се казва. Сега, за да спестим време, ще го направим. Но иначе не е добра практика. Следващото нещо, което ще направим е хващам всичките тези дейности и ги копипействам на етаж 2. Но пак обръщам внимание, ако го правите това, в последствие трябва да напишете зидария етаж 2, колония етаж 2, арматура етаж 2, за да се различават от етаж 1. И сега, как ги копирам? Маркирам самите номера на редовете от 7 до 11 при мене. Копи, Ctrl-C, стъпвате на 13-ти ред, това е покрива при мен, и правя Ctrl-V. По този начин копирам текста заедно с продължителността и само ги правя да станат под дейности. Тук един сейф, напомням. Ще отидем да правим покрива. Така, продължавам долу от дървена конструкция. Влагане на цигли. Има преди това малко. Примири, ай! Ете две дейности само ще имаме. Със съответно продължителност 6 и 4. И ми се иска да сложим и малко озеленяване. Съответно, за да го направим това,
Най-отдолу ще напиша следващата обща дейност, като summary, главна задача, която ще бъде градинка. В момента, в който напиша обаче градина, обърнете внимание как тя носи структурата на предходната дейност, а именно става като поддейност на покрива. Което реално не е така. Ние искаме да си е като главна задача. Съответно, за да направите някаква дейност от поддейност обратно, да върнете в главна задача, за целта ви трябва обратната стрелка, ляво сочеща, ето тази, за да може да извадим като главна задача. И от тук вече правиме две поддейности към градинката. Озеленяване и басейн. Озеленяването и басейна, да ги направим поддейности на градинката. Нали, това е едното. Така, и това, което искам да обърна внимание, до момента имате само две нива на целия план, общо взето две нива, които разглеждаме. Първото ниво ви се водят ето тези главни задачи, основи, етаж 1, етаж 2, покрив и градинка. И второто ниво, съответно, са поддейностите. Принципно в Project може да имате 9 нива, 9 поддейности. И сега, за да видим, примерно, следващото ниво към басейна, ще направя още две подточки, да ги наречем, които ще бъдат поддейности на самия басейн. И тук отново имам изкуп, имам полагане. Той ще е такъв, не на керамини, ами такъв. Изляп. И то, изкупа е един ден и монтажа му, да речем, ще бъде 2 дена. Но това ще бъдат двете дейности, ги правим под дейност на самия басейн. Маркираме и ги правим под дейност на самия басейн. Така, цялото озеленяване, сложи го 10 дена. Различните етапи и нива можете да ги променяте през View. Имате Outline, падаща стрелка. View, Outline, посредата е този бутон с Drop-down. И тук виждате различните Level 1, 2, 3, така наречените нива 1, 2, 3. И мога да кажа, дай ми Level 1. Level 1, скролнете малко нагоре, ви дава само първо ниво задачи, така наречените главни задачи, summary task. Ако от Outline изберете Level 2, тук ще виждате първото и второ ниво. Ето виждате до басейн, басейна не му се виждат под дейностите. Той също е болт, просто защото има поддейности. Но е с едно и също ниво с озеленяването и другите поддейности. Пак от същото Outline може да кажете All Subtask, за да покажете всички задачи наведнъж. Сега, в Microsoft Project е прието тези задачи да бъдат номерирани. Номерацията се включва само през таба формат, това е последния таб, който ви е Gantt Chart Tools формат, предполагам, имате такова. И най-вдясно имаме едни чекбоксове, трябва ви отметката Outline Number. Outline Number, слагаме отметка на чекбокс Outline Number и виждате автоматично включване на номерация. Това е като правенето на планове в училище едно време, не знам сега дали ги правят тези планове. Това е първа точка, това е с едно подточка А, Б, С и така нататък. Тая номерация обаче на езика на
Microsoft Project и не само на Microsoft, въобще при управлението на проекти, този номер се нарича Work Breakdown Structure или съкратено WBS. WBS. Идва от Work Breakdown Structure. Точка. Така си го преведете. Сега, тази номерация принципно на много места я гледат и много места я седят и проверяват. Друго място, откъдето може да видите, е с дабл клик върху която и да било задача. Върху някоя от задачите, като направите дабл клик. В панела Advance ще видите този WBS код. Значи в Advanced панела първо ви трябва. И тук има WBS. И като видят 3.3, значи това е трета поддейност на третата главна дейност. Нали? Това е нещо, което ми говори. Пак казвам, така нареченият термин WBS или Work Breakdown Structure, ще го чуете на много места. Next е чудесно, имаме дейности, имаме това, което направихме, това описахме, въведохме задачите, определихме и като главни, и като подчинени задачи и следва да направим така нареченото свързване на задачи. Напомням, че въвеждането на задачите става в изгледа Gantt chart. Всички нови задачи, за да бъдат в автоматичен режим, се сменят ето от тук. Препоръчваме да работим с автоматичен режим, както вече споменахме. Продължителността се описва тук, а тук се описва името на съответната задача. Началната и крайната дата не променяте ръчно. Тя автоматично се изчислява на база продължителността и после ще видите на база връзките между съответните дейности. Значи пак, това се водят главни задачи, а това се водят подчинени задачи. Номерацията, която гледаме тук, се води Work Breakdown Structure. Така реченото структуриране като цяло на дейностите се нарича Work Breakdown Structure. Сега, следващото нещо, преди да направим връзка между отделните задачи, е един термин, който е хубаво да познавате, именно той се нарича Milestone. Milestone графично изглежда ето по този начин, което всъщност има малко по-различен вид. Milestone представлява ромб графично, за разлика от останалите дейности, които са под формата на някакво барче. Тук Milestone е ромб и задачата на този Milestone е да ми индикира важен момент в целия проект. Сега да видим как се задава това Milestone, преди да видим съответните типове връзки. Сега, кога слагаме Milestone? Ако става въпрос за строителство, в повечето случаи Milestone го задават в края на дадена фаза. Зависи какво искате да следите. Но обикновено го задаваме в края на дадена фаза. В разработката на софтуера, например, там пък е обратно, там го задават в началото на дадена фаза. И тук вече въпрос на гледна точка, какво гоним. Гоним кога нещо да започне или кога нещо гоним да свърши. Но Milestone идва от време в проекта, който трябва да следим, някакъв специален момент в проекта, който трябва да следим. И така в края на всяка една фаза ще задам Milestone, който да ми казва, че дадената фаза е приключила. И така ще вмъкна един ред след бетона на основите. Напомням, че стъпваме на етаж 1, за да вмъкнем нова дейност преди него. И тук ще кръстя тази задача, която ще се казва край на основи. Сега, ние само въвеждаме една задача, тя автоматично става като поддейност на съответната предходна, в смисъл на същото ниво от съответната предходна. И за да стане на Milestone, единственото нещо, което трябва да направите е да изложите продължителност 0.
Задаването на дадена дейност с продължителност 0, Project автоматично ги прави така наречения milestone. Какво е характерно за тази milestone-ка? Първо, индикацията, че е по-различна. Второ, че имате закачена дата към съответната графична част. И много хубаво може да се вижда кое, кога се случва. Освен това имаме готов филтър, който казва дай ми само майлстоните, само важните, само ключовите моменти от нашия проект. Същото нещо ще направим за всяка една фаза. В края на етаж 1, етаж 2, покрива и градината ще сложим по един майлстон, който ще гласи край на етаж 1. Съответно продължителност 0. И същото нещо правим за етаж 2. Продължителност 0. На покрива ще сложим. Етаж. Край на покрив. И последния майлстон ще бъде край на къща. Но ако ви се появи като поддейност на басейна, изведете я на ниво озеленяване и басейн. Значи до момента имате описание на задачите, структуриране на главни подчинения и остава да ги свържем. Запазвам този файл. Така, в Microsoft Project говорим за 4 вида връзки. Най-основната връзка, която се използва, се казва Finish to Start или дадена дейност трябва да приключи, за да започне следващата. Което си звучи и аналогично от сорта на трябва да съм направила основите, за да започна с етаж 1. Трябва да съм направила етаж 1, за да започна с етаж 2. Съответно, типа на връзката, която се използва между такъв вид дейности, се казва Finish to Start. Ако нищо друго не кажем на Project, по подразбиране, ако отидем вържем съответните дейности, всички дейности ще имат такъв вид връзка. На този вид дейност запомнете първо името Finish to Start и второ, че имат FS като абревиатура, идва от първите букви, нали, на типа на връзката. Тези видове, този вид, нали, абревиатура ще ни е необходим по-късно за малко по-сложни връзки. И така, първият класически вид се нарича Finish to Start. Той служи за планиране отпред-назад. Напомням какво значи това. В Project, Project Information, и тук му задаваме Start Date. Това значи планиране отпред-назад. Следващия вид връзка, който използваме, е Start to Start. Две дейности да започнат по едно и също време. Например, можем да почнем да слагаме керамидите на покрива и в същото време, да речем, да се монтира басейна или да се почне озеленяването нещо там. Нещо този. Двете дейности не си пречат, могат да започнат по едно и също време. Този вид връзка отново се използва при планиране старт. Пак показвам. Project Information. Project Start Date. Т.е. задаваме му начална дата. И в нашите планове ползвате най-вече този вид връзка Start to Start или предходния, който показах, Finish to Start. Това са двата вида най-често използвани връзки. Следващите два вида, които предлага Project, са за използване обратно Finish.
да му дадете за начална дата финиш, т.е. в Project, Project Information, тук да е зададен Project Finish Date. Ако правите такова планиране, тогава използвате следващите две групи връзки, които сега показвам. А именно, първия вид е Finish to Finish, т.е. двете дейности да завършат по едно и също време. Или Start to Finish, обратното на Finish to Start, което е, за да завърши една дейност, трябва да е това не мога да кажа, на обратното на Finish to Start. Та, четири вида са връзките в Project, но ние ползваме две от тях, запомнете. Другите две са за другия вид планиране. Best, най-добрият план се прави с първите две връзки. Факт е, че ако вече сте разглеждали различни планове във вашите, на ваши колеги, може би някъде сте срещнали и връзка, която изглежда по този начин. Finish to finish. Две дейности да свършат по едно и също време. Практическа логика няма. Две дейности да приключат по едно и също време. Може една да приключи малко по-рано, другата малко по-късно, няма проблем. Важното е те да са приключили до еди коя си дата, която де-факто не се прави чрез видовете връзки, а се прави чрез дадено ограничение. Две дейности да завършат не по-късно от еди кога си. И така, този вид Finish to Finish и последния, който е Start to Finish, се използва само за планиране отзад напред. Ние ползваме първите два вида. Другото, което имате при видовете връзки, е така наречения lag time или lead time. Lag или lead като термин. Едното означава време за изчакване, другото означава време за избързване. Какво представляват lag и lead time? Това е вид настройка на връзката. Вид настройка на връзката, при която може определена последователност да бъде забързана или да бъде забавена в зависимост от типа на връзката, която правим. Първо, трябва ви една колона predecessors, ето тук, в която се описват различните връзки. Второ, вида на връзката има формула, нали, която е важна. То е номера на дейността, следва от типа на връзката и следва едно плюс или минус някакво време, което плюс, ако използвате плюса, ще рече, че използвате така речения lag time или време за изчакване. Дадена дейност трябва да изчаква. Ако използвате минус, както е тук долу, това пък означава, че използваме вида на искаме да избързаме дадена дейност. Сега, пример ще дам, за да стане по-ясно. Ние имаме там едно изливане на бетон, което ще видим след малко. Той бетон по някое време трябва да изсъхне. За изсъхването на този бетон ви трябва чисто технологично време, в което нямаме някаква дейност да се случва през това време, просто трябва да седим и да чакаме този бетон да изсъхне. И това съхнене на бетон може да бъде зададено по два начина. Или като допълнителна задача, която се казва съхнене на бетона, или като такъв допълнителен lag time, с който се описва типа, нали, на връзката нещо си, плюс определен брой дни, които трябват така нареченото съхнене. Обратното на lag time е lead time, което пък означава време за избързване. И логиката тук беше обратната, като представете си двата кофража и бетона, решаваме, че ще започнат по едно и също време, но единия може малко да избърза, за да не си пречкат пък толкова много там, примерно, работниците. Тогава можем да върнем дадена, да кажем, окей, двете дейности започват по едно и също време, но тази може да започне малко по-рано. И сега на практика ще го видите как изглежда, за да не си го рисувам толкова много с картинки, които не съвпадат с нашия план. Работим с нашия план, надявам се всички да сте го отворили. И най-бързия начин за връзване на задачи е просто като ги маркирате. В случая маркирам всички поддейности от основите, от
първата главна задача. Това са задачи, тук гледате номерацията на редовете, като в Excel. Значи, маркирам задачи от 2 до 6 и просто ги връзвам помежду им, като използвам от таба Task, ето тази иконка, като веришка тук идва. Натискам я и това автоматично ги връзва в класическа последователност едно след друго, едно след друго или така наречения finish to start. И сега, ето ви една ситуация, в която можем да използваме, в случая ще използвам lead time. Lead time ще рече, че ще кажа на дадена дейност да почне малко по-рано, отколкото е така зададена, нали? Свързали сме автоматично всичките дейности и решавам, между другото, като кликнете тук на графичната част, ще видите и в ляво как ви маркира текста, нали, описанието на тази дейност. И решавам сега така. Тази дейност, това е арматурата. Ще я застъпя с куфража, да се случва горе-долу по едно и също време, но не баш. А именно, ще направя връзка, каквато си е към момента, от типа finish to start, но когато куфража е нареден на 50%, тогава може да почне арматурата. Тото и май трябваше да е наобратно, първо арматура е след това. Така, няма значение. Инженерната ми мисъл говори. Та искам да ги застъпя, казахме. Значи, първо ще, тук ще ви трябва ето тази колона predecessors. Ако не я виждате, малко трябва да разпънете съответно табличната и графичната част. Да се вижда хубаво. Второ, на дейността, която е за арматура, тук пише 3. Това ще рече, че тя има връзка с предходната дейност, която е ето тази. И тъй като нищо друго не пише като заклинание, това ще рече, че е от типа finish to start, която е стандартната класическа връзка. И сега, ние искаме да направим връзка, която да застъпя, когато куфража стане наполовина готов, тогава да започне арматурата. Уравнението или по-скоро формулката гласи така. Първо седи номера на задачата, случая 3. Следва типа на връзката задължително, FS, което значи finish to start. И след това искам да му кажа почни по-рано, минус, и решавам, че ще бъде на 50%, нали, половинката искам да направя, минус 50%. Което, обърнете внимание, преди да потвърдя с Enter, как тук ще се разместят графично задачките. И ето, виждаме, в случая имаме на 50% на половината на тази задача започва да се изпълнява с задачата с арматурата. По този начин ги застъпах. Следващото нещо, което ще направя е, ще кажем, че края на основите е готов, когато имаме изливане тук на бетон, но този бетон трябва, казахме, да изсъхне, например, ще кажем, че трябва да съхне 2 дни. Пример. Тук ситуацията е пък да използвам така връзка от този тип, отново finish to start, но тук ще сложа lag time, време за изчакване. И съответно, формулката е отново номера на задачата, което в случая е 5, следва типа на задачата, отново FS, но този път ще чакаме. Тогава знака ви е плюс и тук вече мога да използвам 2D от 2 дни. Както виждате, можете да използвате от единия, в един вариант проценти, от друга страна може да използвате дни. Или пък часове, зависимост от мерната единица, която използвате в duration. И дни, и часове също могат да бъдат използвани, но просто спазваме правилото да са едни и същи мерните единици, които сме задали. И така, ето ви целите основи са готови в 10 дена и половина, което е прекрасно. Следва да започнем с етаж 1. Сега, когато правим връзки между отделните summary таскове, правилото, то пак има тук няколко неписани правила като цяло, правилото е да вържете последната главна поддейност от
второ ниво, в случая края на основите се води второ ниво, с първата поддейност на, на следващата главна задача. В случая искам да хвана края на основите с зидарията. Маркирането на две дейности, които не са съседни, става чрез контрол. Но има значение коя дейност избирате първо. Тоест, първо трябва да стъпя на шести ред, след това държа контрол и след това стъпвам на зидария. По този начин ще вържа тези двете дейности. Края на основите с зидарията. Линквам ги отгоре отново с това бутонче за връзка между задачите. Продължавам с последователността от връзки между отделните дейности. Просто маркирам всичко и го връзвам с отново Link Task. Ако тук не виждате хубаво дейности, да може да намалите малко чрез тези бутони плюс-минус долу. Да си видите последователността, да се вижда хубаво всичко. И ще използвам същата логика за промяна на връзките между арматурата и куфража, а именно тук на задача номер 11 ще кажа, че имаме връзка с задача номер 10 от типа FS. И същата логика ще върнем 50% назад, с което двете дейности ще бъдат застъпани. А съответно между бетона и майлстона, който имаме, отново ще оставим 2 дена свободно място. Така че тук връзката ще бъде 12 FS плюс 2 дни. И сега, тук какво би трябвало? Следваме същата логика. Връзвате от едно и също ниво задачи. Не е грешно да вържа етаж 1 с етаж 2, но добрата практика е да ги вържете на следващото ниво. Както и при ресурсите по-нататък, добре е да слагаме ресурси на поддейностите, а не на главните дейности. И така, тук ще вържа края на основи 1 с етаж 2. И последователно връзвам всичките, за да ми е по-лесно да виждам коя с коя дейност върви. И от тук нататък вие сте до и половина. Задачата ви е между всички арматури и куфраж правите връзка с 50% за стъпване, а след всеки бетон правите 2 дена време за изчакване. И сега, чудесно. Следващата връзка обаче, от тук надолу стават малко по-интересни нещата. Да речем, че като направим етаж 2, ще почнем с покрива. Връзвам ги тези две дейности. Края на етаж 2 с дървената конструкция. Логично е тук да ги вържем една след друга. Нали? Дървена конструкция, полагане на керамиди и край на покрив. Едно след друго ще ги сложим. По този начин. Така че тук трябва да са една след друга. И сега, прескачам малко. Басейна, 28 и 29 позиция, който се състои от съответно изкуп и полагане, ги правим една след друга. Сега, значи тук маркирате само 28 и 29. Те са от едно и също ниво позиции. Вътрешни малки от едно и също ниво. И сега решаваме, че след като направите дървената конструкция, ще започнем с басейна. Заедно ще започнат дървената конструкция. Извинявайте, полагането на керамиди и басейна, тези две дейности ще започнат по едно и също време. Като дълбочина, нали, на структурата. Това са две дейности, които са на едно и също ниво. И спазваме правилото, че връзваме дейности от едно и също ниво. Нищо, че басейна има други поддейности. Така че на басейна тук подавам информация, която е 23, защото с тази дейност искам да направя връзка. И типа на връзката вече е СС, която е старт-то-старт. Окей?
След като стане басейна, тогава ще почнем с озеленяването. Сега ще вържа басейна с озеленяването. И то като свърши басейна, тогава да почне озеленяването. Къде въвеждам съответно връзката и каква е тя? Но ако решите с маркиране да го направите, първо трябва да стъпите на басейн, контрол, озеленяване. По този начин му казвате коя е първата и коя е втората. Нали? Или ги маркирате така, или чрез контрол, или тук просто написвате 27. По този начин ги връзваме една след друга. И така, края на къщата ще го направя да е след последната дейност. Сега въпросът е как да разбера коя е последната дейност. Първо ще опитате графично да видите дали не може графично да се познае. Някъде тук може би това е последната дейност, която ще се случва. Но при малко по-сложни планове ще ви е доста трудно да прецените коя наистина е последната дейност. Поради тази причина, едно от нещата, които се препоръчва да се направи, е да включим една нова задача, която е с един специален номер. А тя се нарича Project Summary Task или общо взето главна дейност на всички дейности. Тя съществува, просто трябва да я включите, да я индикирате. Това се случва през Gantt Chart Tools, последният етап, който е формат. Там, където включихме номерацията Outline Number, под нея имате опция Project Summary Task. Просто включвате тази метка. И виждате, това, което се случи, е една нова дейност, най-отгоре, с номерация 0. Нулева задача. Тя се води задачата на всички задачи. Дава ви следната информация. Обща продължителност на целия план, кога реално започва, кога е старта и кога е финиша. И сега като не знаем коя е крайната дата, това, което може да направите е да видите тук, това е крайната дата, нали, на целия план. Търсиме задача, която е на 10 август, при мен е това. Мога да филтрирам, ето тук през филтър, да кажа дай ми само тези задачи, които са на 10 август. Ето последна. Казвам ОК. И виждам, че това е всъщност озеленяването. Като структура под дейност към градинката. Нали? Това е някаква индикация, която ми върши работа. Това е последната под дейност, която всъщност се случва. Махам филтъра и казвам, края на къщата ще стане след озеленяването. Нали? Този майлстон трябва да го вържите след озеленяването. Или на задача дейност номер 3 се пишем 27 тук. 26, извинявайте. Нали, за да стане реално след озеленяването. И по този начин може да се води, че целият план, де-факто, който имаме да правим, е свързан както трябва. Обща продължителност 74 дена и половина. Започваме на 7 май и свършваме на 10 август.